седмичната Airplay класация на City Radio и телевизия. City Top 10. Не пропускай да чуеш как се подреждат любимите ти хитове. City Top 10. Събота от 2 и неделя от 4 следобед по радио и телевизия. 15 юни наближава. Coco Agency и Radio Energy представят I Love the 90s. Не пропускай шанса да видиш на живо едни от най-големите звезди на 90-те. Заедно на една сцена. Tour Unlimited. Snap. DJ Sash. Nana. Thrift Shop на Маклмор и Райан Луис, както чухте преди малко, да отбелязат и най-висок дебют за седмицата с най-новия си хит Can't Hold Us. 7. Come to you. Coming holiday. Радио Пловдив. Добре дошли отново в българския Top 100. Писането и тя и ви... Поздрав на певицата от мен, Лили, да си ми жива и здрава. И вие благодаря. Благодаря, тя и Лили се похвали дори преди малко, че и тя е започнала да пише книга за квартет Слави, но ще отворим дума малко по-подробно. Нека сега Марко, Елени. Елени дума. Една... и адекватна пенсионна система. Това е главното, което трябва да се направи. Другото е проблем на националното законодателство, на националните традиции, на демографските картини, на случайното на пазара на труда, което между прочим е трагично на България, на хвана на тази. Колко е безработицата? Естествено и аз останах без работа. Викам, няма да се дам така. И тогава тръгнах по планината. Добре, че мъжът ми, който е юрист, е доста разумен. Той ме последва. След мене тръгна и оператора ми и направихме една група. Верно е, че аз си казвах, Боже, на моята лудост повярваха. Но увляках хора, ние станахме екип от 5 души, 6, 7, 7 души, които точки. В категория до 81 кг Радослав Панделеев победи също с 30 на 27 точки Марко Николич от Сърбия. Радио Фокус. Времето. 13 кентауб, а флата собато на Шурпринц Луи Чарлз. Аура Шинге, сет мъст бекзван бекън аура вина în сад. La cetatea medievală din Archita, eu am venit prima dată în 2009 și copiii de aici din sat jucau fotbal și loveau mingea de sigurile medievale. Nu se putea intra în biserică dacă vrei să vezi o cetate medievală. Thank you.
ден. Сега, до края на годината и особено в критичните последни 3 месеца, октомври, ноември и декември, се очаква 42 000 лица да бъдат освободени от работодателите по схемите и да се регистрират в агенцията по заетостта. Само че от тук нататък пари за тези хора няма и няма как. Радио Веселина, а вие слушате Усмивки с Мария. Защото Усмивки с Мария ни кара да се усмихваме. Всеки ден от 14 до 18. Една усмивка и за теб. Бързи, яростни шеф. Всъщност, се казва класиците в да, фолклорните аранжименти и обработки са работили върху твоите песни. Ето Коста Колев. Попойми Янкеле, Попой това беше да, шедьоври, които той майка направи. Майка на Вела Думаш. Майка на Вела Думаш. Нещо да, страхотно. Да. Е, които... И нека да чуем една солова твоя песен. Вече в Мори Тренке, в аранжимент на Коста Колев. Shop. 4. Михайла Филева, Фьючер Инвенции, Опасно близки. 3. Били в опето, Фьючер Инграфа, Както искаш. Български! Само с изпитано съм на съмините. Магистралата е така. Да, и аз си никъде пе. Един в сърце по друг начин и така на бъдете. Може веднъж си бях обаждала, защото на мен зато ми харесва Анджел Бадалмент и музиката ми. И съм се опаждала да й пускам някакво. Това е ужасно жестоко, не знам защо. Номер 11. يتعلق بالكفاءات الجيدة في المحافظة على هذه الكفاءات فهناك يعني أنا أنصح هذه الشركات Thank you.
pijanista bio u tim kasnim godinama, svakako drugačiji. Prvo je odbijao da svira, tvrdeći da njegove kompozicije mnogo bolje sviraju njegovi najbolji učenici, ali ipak još uvek nastupao. Kad je posle više decenija ponovo otišao u... uključujući i kraljicu Viktoriju. Svetilnik по Радио Фокус. Така завършва днешното издание на предаването Светилник. Света. Двама души са в неизвестност в германския град Ройхлинг. Не знам, отежи.
политика на новия кабинет. Премиерът обеща, че няма да се допускат назначения, които будят съмнение. Той даде за пример. Няма да се допускат назначения, които будят съмнение. Той даде за пример Транспортното министерство. Незаконни назначения. Орешарски допълни, че тази седмица ще бъдат назначени новите областни управители и заместник министрите. Това ще стане след съгласуване с политически заместили министрите. Това ще стане след съгласуване с политическите сили, които подкрепят министърът на труда и социалната политика Хасан Адемов. Κατάσταση των ανθρώπων χωρίς χαρτιά, που περιμένει μια νέα νομιμοποίηση, εξακολουθεί να αποτελεί εκρηκτικό ζήτημα. Ακόμη και όταν καταφέρουν όμως να γίνουν νόμιμοι, οι διαθέσιμες για αυτούς θέσεις εργασίας προϋποθέτουν χαμηλή εξειδίκευση, ενώ συνεπάγονται χαμηλές αμοιβές, σημαντικό ανέχθο και περιορισμένες ευκαιρίες για την βελτίωση της κοινωνικής και επαγγελματικής τους κατάστασης. Κατάσταση των ανθρώπων χωρίς χαρτιά, που περιμένουν μια νέα νομιμοποίηση, εξακολουθεί να αποτελεί εκρηκτικό ζήτημα. Ακόμη και όταν καταφέρουν όμως να γίνουν νόμιμοι, οι διαθέσιμες για αυτούς θέσεις εργασίας προϋποθέτουν χαμηλή εξειδίκευση, ενώ συνεπάγονται χαμηλές αμοιβές, σημαντικό ανέχθο και περιορισμένες ευκαιρίες για την βελτίωση της κοινωνικής και επαγγελματικής τους κατάστασης. Че видите и тя е закъснява линейката, техните хвалби в Фейсбук, тяхното арестуване, след това пускане. Всичко това не кореспондира с страна, в която има правила. Доктор Ангел Ангелов смята, че не би трябвало всяка болница да има звено за спешна помощ, а е по-добре според него да бъде... Няма да знам. Според един от опонентите на Иванов, той има чип имплантиран под кожата или в някой зъб. Организаторите на турнира го подлагат на щателна проверка. Изведоха ме с друга само, естествено как, че трябва да предам всичко, което ме по мен, за просто да... А ти какво имаше по теб? У мен... Прави ви да заявят, че никой от Люлин Голявов и от тази така да е за дружба не е гласувал за депутата от ДПС, въпреки че те е избрани от София. Чуйте на доволството на РДС, въобще не от лидера на партията Яне Яне. Никога в България не е имало толкова сътрудничество формирани, които българския народ презира и ние по никакъв повод не може да се съгласим, че те трябва да имат 100 дни спокойствие, напротив, да имат доблестта, поне да признаят всички тези схеми, които са направили и доброволно да се оттеглят. Разговаряме със световния шампион. Започналата през септември 2011 година цялостна рехабилитация на пътя. След село Бързия той представлява само дупки и кръпки. За нова пътна настилка по проект Транзитни пътища лот 18 са предвидени 28 милиона лева. Работата по проекта трябва да приключи до края на годината. Победители на европейските годишни награди за инвестиции са предимно за вложения в медицината, мебелите и екранните технологии. Технологичните оскари отдават почит на най-изявените изобретатели от цял свят. Призовете бяха връчени за 8-ми пореден път в Амстердам в присъствието на кралски особи. Улицата с стотици хиляди хора от всякакви възрасти и слоеве с различни партийни принадлежности, между които имаше и много познати от екрана актьори, продължиха протестите си с нощи, но в парка бе спокойно. Протестите в Истанбул бяха подкрепени от населението. Рок-радиото на България.
mie mi-ar părea foarte bine dacă această ierarhie ar exista cât de cât într-o formă sau alta. Am impresia însă că în context... На Байер Мюнхен победиха във финала Штутгарт с 3-2 и станаха носители на купата на Германия. През тази година Байер спечели още две отличия – първенството в Бундеслигата и Шампионската лига на Европа. Чухте? Уважаеми слушатели, днес в Евробокс залагаме на музиката от северната част на Стария континент след малко. Испания, ако се чудите защо точно Испания, то обяснението е в произхода на Аделен, баща норвежец, майка испанка. И още, ако Норвегия не беше отредила второто...